Ще видите поредица от 6 образователни филма предавания, които са част от проект в национален мащаб "Съдът по телевизията. Аз и законът". Първото предаване е изградено в 2 части. Първата част представлява документален филм, обикновена човешка история, която може да се случи или се случва на всеки един от нас. В тази човешка история обаче са засегнати права и интереси от страна на държавата и нейни служители, от тяхното действие или бездействие. Във втората част ние ще ви покажем възможност за търсене на отговорност от държавата за вреди. Ние не ви налагаме решение. Ние ви предлагаме една от възможностите. Един ден се събуждаш и ти казват така, че си болен от рак и трябва да започнеш да живееш по друг начин. И хората се справят трудно с тази ситуация. Всичко ти е непознато, страшно. Изплашен си и... Аз съм вярвала, че ще оцелея и че съм била добър човек и трябва да... Това ме е мотивирало. Може би добротата и любовта. Вярвала съм. Може да звучи наивно, глупаво. Че вярата. И в крайна сметка аз знам, че някои неща не зависят само от това, което тук може да ни се предложи на земята. Направих 4 вливки, след това ме оперираха и след това продължих с химиотерапията и хормонотерапия, но аз всъщност 3 години пих Нолватекс и след това сама реших, че повече няма да ги ползвам тези лекарства, защото станах много лабилна. Те ти влияят на психиката. Непрекъснато си променях настроението. На ден по 10 пъти бях все в различно настроение. И понеже държа да не съм зависима от нищо, да бъда себе си, реших, че вече съм здрава. Всъщност, че тумора ми е бил капсулован. И нямам разсейки и всъщност започвам от начало да си живея живота. В крайна сметка, като преодолееш страха от това, което може евентуално да ти се случи, можеш да заживееш малко по-спокойно и да оцелееш. Започнах много да пътувам. И не само в България. Изобщо, като че ли се отприщи едно мое такова желание от миналото. Винаги съм мечтала да пътувам. Обичам красивото във всичко. Много обичам да давам и това ме зарежда. Не го правя за да получа, просто защото ми доставя удоволствие и... Не знам защо го правя, всъщност. Идва ми отвътре. Много ми е кеф. Добре. И така, знам, че е много добро. На мен не ми пука за нищо вече, така че... Абе, ние сме като едни опитни зайчета, бе, едни мишки опитни. Буквално отиваш и те ти продължават съществуванието, разбираш ли? Значи това при мен е 1 година. 3 месеца химия. След 3-тия месец установяваш, че лимфона не ти е намалял, ами ти се е увеличил. Добре, почва друга химия. Нали, те пробват с най-лекото, да речем. И така. Идва август месец, сезона на отпуските, бързата притупат за 3 дена. Айде, бягай пак. И така. Сега, януари месец, положението е трагично, просто след много години. Наистина няма лекарство. Сега за нас в хематологията е винаги е имало много лекарства при нас. Ама
Толкова много, че просто пълниха чантите всяка вечер. Когато става въпрос за живота ти, какво да кажеш? Какви трябва да бъдат задълженията? Да спаси живота на хората. Това е най-важното. Без значение колко си стар или колко си млад. Има програми за лекарства, които се внасят. Елементарен пример. Значи, едно лекарство за моята болест, Ходжкина, не Ходжкина, не лимфом, което се ползва вече в цяла Европа, в цял свят. И почти 90 и кусур процента лечима или излизаш някаква ремисия. В България не може да се ползва толкова много. 4-5 бройки се отпускат. Лично от Гайдарски. Една приятелка трябваше да влезе в програма, не можа да влезе, беше 14-та и просто чуеш как ще стане. На мен никой не ми го предложи. Дори не знам за това. Аз слушам от този болен, от този болен. Аз съм на 3-4 години. И това нещо в гърдите ми расте, има развитие, аз съм душа, направих воден приврит и ти казват, какво ще правим? Какво ще направите? Направете нещо. Какво да направим? Пункция не може, защото си голяма. Пратете ме в хирургите. И благодарение, че аз знам къде да ида, отидох да ми направят една торакоцентеза, да ме излекуват. Да не умра по-рано. Това лекарство от чужбина, една болна го купува от Чикаго, го праща в родини, струва около 4-800. 5000 лева. В България е 20 000. Защо е толкова в България? Защото фармацевтичните фирми ходят с скъпи коли, нови, скъпи офиси, здравната каса също. И за моето лечение поне 4-5 трябва да се направят вливки, значи 4-5 дози. По 20 000, 100 000. Кой ще ми ги даде? Кой ги има? Кой? Аз да си продам цялото имущество. Пак не може. Трябва родителите ми да продадат всичко, да се спасат живота ми. И в края на крещата се замислят дали да ни го направят. Стига да знаят, че процента е добър и ще има някакво развитие, защото аз имам деца на 4 години и се надявам поне да ги видя. Аз съм убедена, че никой не е седнал с теб и да ти обясни точно и да ти каже, че това е начина. Всеки бърза за някъде и мимоходом ти казва това направи. Понякога не ти казва. Сами се учат хората. Самите болни си общуват и казват това направи и това направи. Да не говорим за някакви имуностимулиращи, нали, да пиеш или билки, или какво трябва да направя. Някакви витамини. Никой нищо не ти казва. Или пък има другото, предлагат и какво ли не, на огромни суми. Обикновено някой от хората, които работят са дистрибутори, да. Котешки нокът, хрущялата кула. Няма лошо, моя хирург казваше така, ако имаш финансовата възможност, купи всичко. Няма да ти навреди. Да, аз мисля така. Не, има и други неща. Например, една фолиева киселина елементарна, с която се изписва на бременните жени. Тя за нас е чудесно нещо. След една химиотерапия, както примерно при мен, ако косата ти окапе там, и тя веднага почва да възстановява. Иначе има грижат се. Докторите не може да кажем, че щом са там, аз нали, във ВМИ-то специално, там, щом са там, значи те са решили да правят кариера и да работят. Да. И са грижовни. Но самата държава не мисли нито за тях, нито за сестрите, нито за нас. Да не говорим за мизерията, която е в сградите. И насочва нещата нататък, че конфликта става между пациент и лекар. Да. Значи те просто така измиват си ръцете, да. А всъщност нито пациента, нито лекаря има някаква вина има. Никаква.
Каква вина имат хирурзи? Всеки може да стане пациент Да, на следващия ден. да, хирурзи с богат стаж, доценти, професори, с 350-400 лева основна заплата. Нали, говорим за основно. Аз гледам на сестрите в хематологията, фиш съм виждала. 280 лева. И това момиче една вечер, аз съм броила 55 метра от манипулационна до последната стая. Е коридора. И вътре са поне 40 легла на етажа. И на всяко тя пуска банки. И всеки я вика най-малко по 3 пъти, за да смени банката. И тя това нещо го минава този коридор, но тя днеска минава поне едно 5-6 км. Само до обяд, докато отпусне банките. Трябва нещо да се направи, нали, за и ние да сме добре. Ама... Да смениме държавата, ама не е това спасение. Не знам. Тази жена, която и пратиха от Чикаго, лекарството направиха и тук вливката, тя има възможността, ама ние как всички да идем в Америка. Уж е безплатно, наистина. Ама като тръгнеш, всичко се плащаш, лекарства, като пиеш. Сложно. Тя държавата, като се замисли човек, сме всички ние, по принцип. Тръгват от нас нещата. Че всеки, ако си върши добре работата, държавата ще бъде една добре смазна машина и тя ще работи. Обаче в същото време чиновниците, като ни работят добре, започнат най-отгоре, в Министерство на здравеопазване, след това слизаме в здравна каса, до ръководство на болници, и стигаме до ръководство на клиники и до персонал. И накрая сме ние на тази машина, пациентите, които сме най-потърпевши от цялата работа. Защото живееш в мизерията. Здравният министър казва, нищо не си носят вече. Нали, никой не носи чаршафи и възглавници, макар че не е така, всичко си носиш. Носиш си спално бельо, носиш си чини, вилици, чаши, всичко, което ти е необходимо. Там да стигнеш, че да си купуваш елементарните лекарства. Един течен аналогин за смъкване на кръв. Що е така? Защото няма пари. Що няма пари? Някой ги източил явно. Защото ние плащаме здравни осигуровки, работили сме много години, давали сме пари и всичко това нещо отишло някъде. Идиш в болница по 2-3 месеца са хората седяли в болницата, една стотинка са не давали. Нито за лекарства, нито за нищо. А сега какво правят? Тук един човек вчера ходил, казали му в болницата, че трябва да такова. Дават му вносни лекарства. Вносните, а българските лекарства не се произвеждат. Да печелят чуждите държави. Защото като си можем тия лекарства, които се произвеждат в България, не да ги взимаме вносни, да ги взимаме скъпи. Има са поискали 40 лева за някакви си хапчата. Но в същото време никой няма да работи добре, когато заплащането му елементарно малко. Когато работят са много... Един доктор дежури за 1 лев на нощно дежурство. Сестрите плащат 70 стотинки за нощно дежурство. Кой ще работи? Никой. Сега в лъчетерапията имаше доктор до 4,5. След 4,5 няма дежурен доктор. И що няма? Защото му се плаща 1 лев на цялата нощ. Той по-добре да си спи вкъщи и така правят. Една сестра стои и ако ти стане нещо, не дай Боже. Трябваше да се застъпят. И също Надежда Михалева, тия, дето либийците. Защо не обърнаха толкова време? Ами бързаха да се заграбят. Заводи, това, всичко тия да се оправят. Защо не обърнаха на тия сестри внимание? Още тогава да видят какво става. Чака да видим, криви ли са, прави ли са. Защо са задържати тия хора? Още тогава трябваше, както го и казват. Но невидни, дошли от другаде, дават ми лекарства, онех ми дава готови импули, не знам кое, и българите са виновни. От българина по-честен човек няма. Значи аз като се върна, ми се радват всички. Абсолютно всички. Ако ида на голям празник в църквата, всички ме поздравяват и всички много се радват, че ме виждат.
всички много се молят за мене. И се усеща една позитивна енергия, че просто хората са като едно голямо семейство. Макар големите градове има някакво проблеми, но когато човек се държи добре, добрината среща добрина. Но живота трябва да продължи за всички. Когато четох Камино, разбрах, че всеки човек трябва да знае, да има някаква цел, да бъде устремен към нещо, което по някакъв път, обаче по този път минава сам. Дали около него върват хора или не върват, няма значение. Ти този път си го минаваш сам. И трябва да повярваш, че можеш да го минеш. И тогава, тръгвайки, ще успееш да го минеш. Сигурно за някой ще звучи много тривиално, много сантиментално, романтично, няма значение. За мен всичко е любов. Любовта към всичко около мен, любовта към хората, към природата. Изобщо аз дори когато готвя с любов. Когато нямам такова усещане за добро чувство, за любов, не правя нищо. Чакам да ми дойде музата и тогава започвам да творя. Защото всичко, което правя, е творчество. Независимо какво вършиш на този свят, защото всеки човек е значим. И няма незначими хора. Независимо какъв ти е социалния статус, ти си един човек, който си важен дори за семейството си, за децата си. И така, че си безценен. Очаквам човека до мен да е такъв, какъвто всъщност... трябва да му вярвам първо. Доверието е най-важното за един човек, който ще бъде до мен. Ако не му вярвам на този човек, за какво ме е до мен? В крайна сметка... Аз мога и сама да се справям, когато не получавам това, от което имам нужда. Така че не мога да правя компромиси. Или имаш нещо до себе си, на което вярваш и разчиташ, или просто продължаваш сам, докато намериш това, което искаш. Затова трябва да преодоляваме препятствията. Когато имах един период в живота си много труден, непрекъснато ми се случваха някакви такива инциденти, падах, просто спъниш се и паднеш, щупваш си крак или нещо друго. Тогава реших, че трябва да направя една питка и да постъпа със себе си както при бебетата. Когато проходят, правиш прощепулник и да започнеш от начало. Така е и с любовта. Тя е като един път с препятствия. Трябва да преодолееш препятствията. Понякога ги преодоляваш, понякога не ги преодоляваш, обаче продължаваш напред. Най-гадното е било съжалението и унижението. Може би бих сложила първо унижението, след това съжалението. Защото съжалението пак по някакъв начин хората проявяват съчувствие, нали? Искат да ти помогнат. Докато е унизително, отишъл си, ти си болен, казали са ти, че няма да оцелееш и висиш като паяк, точно като паяк там някъде, за да ти изпишат едно лекарство, което ти се полага. Значи ти полагаш огромни усилия, бориш се с... даже с физически си ограничен в този момент и искаш
да направиш нещо за себе си, защото е важно в крайна сметка. Всеки човешки живот е важен. Всички сме важни. И се оказва, че за едно лекарство, което трябва да получиш, ти трябва да се молиш и да си благодарен, не знам точно на кой. Нали, държавата. Държавата, това сме ние. Значи всеки човек трябва да помни, че утре на него може да му се случи това. И когато хората имат дух, имат сили, имат и желание, не трябва по този начин те да им пречат. В крайна сметка всички искаме да живеем. И тая диагноза не значи, че трябва съвсем да се откажем от оптимизма и от вярата. Ето факта, че аз съм тук, може да съм 7 години, 8 години, 10 години, няма значение, но това е моя живот и живота на хората, които ме обичат. Аз съм важна за тези хора. Значи, не може просто да кажеш, тръгвам по моя път, по моя камино. Трябва да дойде момент. Аз все още не съм готова да тръгна по този камино, който е фиксиран като такъв. И чакам да дойде този момент. Може би ще дойде до година, последващата. Даже когато четох книгата на Шърли Маклейн, тя е получила едно послание. Прочела е едно писмо, нали така беше? Че трябва да мине по този път, изобщо не ме обърнала внимание и чак след няколко години отново вече е време да тръгне и да мине по този път. Значи, аз не знам кога ще мина. Усещаш, че е прекрасно да си жив. И това, което съм го слушала, че трябва да вземеш всичко, трябва да бързаш, да не загубиш нещо, аз стигнах до извода, че човек всъщност не може да изгуби това, което трябва да притежава. И не може да се обърка по този път, по който трябва да мине. Рано или късно ще го минем. Така че, вървейки по този път, по който са минали много хора, ние или ще се намерим, или ще трябва да продължим да вървим. Аз вървя по някакъв път, който може би не е съвсем успореден на Млечния. Обаче е в комфорт с моята душа. И това е всъщност може би пътя на моята душа, моя камино, тук в Родопите. Една моя позната попита дали може да доведе в кантората ми жена, която страда от онкологично заболяване, за която позната нейна, която се казва Тодора Захариева, няма лекарства за лечение. Доведе жената в кантората и ме помоли дали мога да й съдействам, като образувам дело, с което да се опитаме да осъдим държавата за това, че за нея няма осигурени скъпоструващи лекарства според изискванията на Закона за здравното здраве и наредбата за осигуряване на скъпоструващи лекарства за онкоболните случаи. Тодора Захариева беше изключително притеснена. Тя беше прекъсвала лечението си многократно в продължение на 2 или 3 години, като периодите на прекъсване бяха от 1-2 до 4-5 месеца. Теодора стигнала до граница на отчаянието, тъй като едва ли не ежемесечно и се налага да търси начин да се осигури лекарства,
Тъй като тогава това беше и все още, за съжаление, ноторно известен факт, че такива лекарства държавата не осигурява. Основание се води такова дело е оръжието на хората, които могат да се възползват от това, да си търсят правата, е закона за отговорността на държавата за вреди, причинени на гражданите. Основанието е член 1 от този закон. В Пловдивския диспансер, в Плевенски диспансер и в Варненски диспансер, ако не греша, категорично отказаха под една или друга форма да назначат вещо лице. Това е разбираемо, но това е непрофесионално и не кореспондира с задължението на лекаря да бъде човека, който ще лекува безпристрастно хората, основавайки се само на своя дълг. Чест прави на Старозагорския диспансер, че излучи такъв лекар, вещо лице, което в рамките на това, което можеше да направи, като заключение го направи. В папката по делото доказахме с някакъв факт, доколкото си спомням, че е наредено, не знам от кой орган на Министерството на здравеопазването и кой служител, до всички онкологични диспансери, временно да не изпращат протоколи с нужните им лекарства, тъй като в момента няма лекарства. Това нещо го има в папките на делото и то е много страшно. Оказва се, че всъщност официално, не е обективирано чрез преса и други такова, но официално са били предупредени лекарите, че не могат да лекуват пациентите си поради това, че липсват лекарства.